Всичко за Козей от лабиринт към щастието. Неизвестни факти за Хакан Динчкол. Роден на 20 декември 1981 година. В Истанбул, Турция, Хакан Динчкол прекарва детството си сред спокойствието и очарованието на Айвалък. От най-ранна възраст проявява любопитство към изкуството и литературата, което го насочва към специалност преподавател по турски език в университета в Чанакале. Но съдбата му крои съвсем различен план. Един, в който сцената и камерите стават неговият истински дом. Още докато учи, Хакан започва да се снима в рекламни кампании, което запалва страстта му към актьорството. Първите му стъпки на телевизионния екран са през 2015 година. С дебютната му роля на Фърът в сериала "Никога няма да се откажа". Следват забележителни участия в "Враг в моето семейство" през 2017 година, където изиграва ролята на Алпер. Успехът му не идва лесно, но неговата отдаденост и талант му проправят пътя към голямата сцена. Освен актьор, Хакан Динчкол има и интересен произход. Родителите му са имигранти от Югославия, което допринася за неговия уникален чар и дълбочина в ролите му. Макар да е публична личност, той държи личния си живот далеч от медиите и рядко споделя детайли за семейството си. През 2022 година той се присъединява към актьорския състав на "Лабиринт към щастието". Харизматичен, целеустремен и непоколебим мъж, готов да се бори с съдбата. Той е герой, който излъчва сила, но крие дълбоки емоции зад твърдата си външност. Всяко негово решение, всяка негова битка е изпълнена с страст и напрежение, което държи зрителите в очакване. С брилянтната си игра, Хакан Динчкол прави Козей един от запомнящите се персонажи в турската телевизия. Когато гледаме Хакан Динчкол на екрана, няма как да не усетим магнетизма и силната му екранна харизма. Всяка сцена, всяка емоция, всеки поглед, всичко е изпълнено с дълбочина и реализъм. Той доказва, че актьорството не е просто професия, а изкуство, което докосва сърцата на милиони. Обожавате Хакан Динчкол като Козей? Разкажете ни в коментарите коя негова сцена ви развълнува най-много. А ако искате още вълнуващи факти и ексклузивни истории, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката.